Здравствуйте, Алена. Каждый день появляются... Здравейте, Алена. Всеки ден се появяват съобщения за обстрели срещу Донецката република от страна на украинските подразделения. Как ще коментирате това? Обстрелите на мирни градове и села съпътствани ли са от докарване на бойна техника към линията на разграничение от страна на украинските въоръжени сили? Отвръща ли командването на Донецката република по същия начин? Нет. Но, к сожалению, хочу констатировать, что у нас обстрелы... За съжаление ще констатирам, че обстрелите са се увеличили. Например, през последното денонощие 40 пъти са обстреляни близките до фронта райони на Донецката народна република. Това съобщи представителя на нашето Министерство на отбраната Едуард Басурин. Нарушенията на режима за прекратяване на огъня са 25. Според информация на ведомството, противника използва 30 пъти 82 мм миномети, 10 пъти противотанкови гранатомети, а също така и стрелково оръжие. Под огъня на украинските силоваци са населените пунктове Александровка, Жабунки, Спартак, покрайнините на Волво центъра и летището. За съжаление, от украинските обстрели в западните покрайнини на Донецк загина мирен жител, а на 6 февруари в 14 часа през деня украинските силоваци обстреляха село Зайцево до Горловка и е ранено 9-годишно момиченце. Тя има осколочни наранявания по ръцете и краката. Сега тя е в болница в Горловка. Затова не може да се каже, че украинските силоваци не нарушават минските споразумения. Искам да кажа, че Киев прехвърля към линията за разграничаване на страните в конфликта 40 единици реактивни системи за залпов огън, бронирана техника, артилерия и екстремисти от десен сектор. Конкретно това са 17 реактивни системи за залпов огън, 5 танка, 8 самоходни артилерийски установки, 10 БТР и всичко това е прехвърлено в градовете Артьомовск, Красногоровка, Маринка и село Пески, което сега е под юрисдикцията на Украйна. Също така, свежата новина днес е малко забравения в информационното пространство ръководител на десен сектор Дмитрий Ярощ, който се е срещнал с началника на главното управление на Националната полиция на Украйна в Донецка област. По съобщение на Министерство на отбраната на Донецка народна република, в наши ръце са попаднали секретни документи, подписани от началника на Генералния щаб на въоръжените сили на Украйна Виктор Моженко и от началника на главното разузнавателно управление към Министерство на отбраната на Украйна Валерий Кондратюрк за подготовка и провеждане на специални мероприятия в информационното пространство срещу Донецката и Луганска народни републики. Според тези документи, главна задача на Киев е да се представи всякаква дейност в Донецка народна република като дейност на окупационни руски войски. С помощта на интернет, лъжи и по-нататъчния им оборот в мрежата, а също така и с постановъчни видеоклипове да се формира мнение сред украинския народ, че на територията на Украйна се води не гражданска война срещу собствения народ, а уж се отблъсква външна агресия. Басурин подчерта, че украинското командване също така подготвя специални диверсионни групи, които се попълват от осъждани личности. За съжаление се налага да констатираме, че ситуацията във военен аспект се изостря. Украинската страна сега усърдно се подготвя за информационна война с Донецка и Луганска народни републики, която война те вече обявиха в своите медийни ресурси за изгубена. Например, на 6 февруари в Украйна беше пуснато за първи път военното радио "Гласа на Донбас". Това беше своеобразен отговор от страна на украинските представители на програмата, направена съвместно от Министерство на външните работи на Донецката народна република и радио "Комета". Аз съм водеща на тази програма и нейния глас се чува много добре в Авдеевка и Пески, които са под украинска власт. Понятно. А Донецкое командование отвечает... Донецкото командване отвръща ли на това нагнетяване на обстановката? Прехвърля ли подразделения към линията за разграничение или не? Донецката народна република спазва минските споразумения. Премиерът на Донецката народна република заяви наскоро, че очаква киевското настъпление. Как да разбираме това? Вие можете ли да го обясните за нашите зрители?
Вие току-що чухте военните съобщения и въз основа на тях и на данните от военното разузнаване, ръководителя на Донецката република просто изказа това, което става на границата и в фронтовата зона. Я так понял, это несколько в таком плане. Аз го разбрах. Смисъл на това, че хайде настъпвайте, ние още веднъж ще ви отвърнем както трябва. Достойным образом. Донецката република заявява, че ние ще им дадем отпор и свидетелство за това са Дебалцевския котел и Иловайския котел. Прочитал такой заголовок. Прочетох такова заглавие: отвличания, убийства и средновековни мъчения. В тайните затвори на Украйна има хиляди хора. Кажете, какво става под шапката на киевската власт? Забравени ли са политическите затворници в Украйна и в какви условия се намират те? За какво са арестувани? Това започна още от самото начало на противостоянието. Хората бяха отвличани, хвърляни в затвори. Част от тях бяха освободени и сега се провежда подготовка за пореден обмен на пленници и ние много се надяваме, че ще върнем военните си, които са взети в плен от украинските войски, а също така и хората, които подкрепят Донецката и Луганската народни републики. Да. А съпротивление продължается на територията? Продължава ли съпротивата на територията на Украйна? В югоизточната част и в централната част, къде повече, къде по-малко. А също и в западната част на страната. Там също има огнища на нестабилност. Всички действия на украинската власт доведоха до това местното население да разбере, че е било използвано по време на държавния преврат. Хората започват вече да излизат на протести срещу киевския режим. И докато в Киев се боричкат едни с други Яценюк, Порошенко и влизащата в играта Тимошенко, хората все повече разбират, че страната, която искаха да видят като просперираща, това не се случва, а в същото време виждат примери за това как се развиват Донецката и Луганската народни републики. Виждат как при нас се развива промишлеността, въпреки че нашите републики са подложени на бомбардировки от украинските войски. Да, спасибо вам большое. Благодаря ви много. Бих искала да добавя как се възстановяват нашите републики и да обявя за едно мероприятие, което ще се проведе на 10 февруари в Донецк. Всички знаят, вашите зрители са виждали тези видеоматериали от февруари 2015 година, когато украинските войски унищожаваха град Углегорск, който е близо до Дебалцево. Искам да кажа, че града се възстановява, че сега в града има около 7500 души, като се има предвид, че преди войната бяха 8500. По време на бойните действия всички местни жители бяха заминали. Както съобщава кмета на града на пресконференция, общината възнамерява да пусне отново в работа главното за града предприятие – мината Углегорска. Тази мина може да осигури работни места за около 1500 души. Според плановете на администрацията, скоро трябва да отвори врати едно от училищата. За съжаление, по време на бойните действия украинските батальони са го използвали като щаб и училището е разрушено. Затова Углегорск сега не е толкова красив, както преди бойните действия, но сега той се възвърна към мирния живот. Там работят пазарите, напълно е възстановена социалната дейност и всички структури на държавната власт. И за това искам да обявя, тъй като ще се срещнем с вас следващия понеделник. Искам да ви уведомя, че на 10 февруари в Донецк се отбелязва Деня на дипломатическия служител. На този ден при нас в Донецката република ще дойдат представители от много страни, европейски също. Ние ще ви изпратим видео и фотоси от това мероприятие. Това ще бъде такова едно обобщение. Там ще се отчете дейността на Министерство на външните работи, която за щастие ни запозна с вас и сега с вас си сътрудничим плодотворно. Да, непременно. И это будет такой подвод, итоговая такая
такой прием, и на нем озвучится деятельность МИДа, которая, вот, к счастью, познакомила нас с вами, и мы с вами сейчас сотрудничаем плодотворно. Да, будем ждать. Очакваме това. Благодаря ви. Спасибо большое. Благодаря ви много. Пока.